Той два педала, черни. Черно море! Дай да ги видя, дай. Брой, давай, на маста давай. Хиляда! Давай на масата. Хиляда! Брой. Ама хиляда! Дай. Дай. 200! 800! Давай. От 200 на 800. Дай. Хиляда! Айде, чао! Хиляда на плюс 10 милиона има! Тя майка ти бая проси. Да, приятно. Кога ще идваш да ме биеш? Утре. За да дойде ли му надъртата курва да й отрежа краката и да престане съществуването, а? И след това като я вкарат в инвалидната количка да я бутна по стовите и да умре, да приключи, Искаш ли? Така, прас с мъчетото, май не спира да съществува. Ти ли си добра? Аз ли? Не брат, много пико. Да не се показва този мангал да не му иши един шамар през монитора и да го забия в стената отзад. Под камара ти на мен ли, бе? Айде, ела да си говорим. Покажи ми педала веднага, дропни настрани така слайд да видя педала. Какво става бе, педал? Вие ще гоня щеп се отзад. Ще те фарам очите и носа и ще ги вкарам вътре. Аз ще вкарам на майка ти. Ти нищо не мога да вкараш, моето момче. Ти си 1,10 на 7 години, май не идваш тук и ми се правиш на отворен. Ей, педалче, слушай ме сега. Ще те взема, ще те нарежа, бати, ще те пусна в месарския магазин за продан. Чакай, моля ти кажа нещо, брат. Кажи, няма да ми викаш брат, ще ми викаш тате. Чапа, тата. Тате. Наркомана ти, не. Чай, че се обидих, той пича мангал, май аз му викам да ми вика тате. Няма да ми говориш така, букук. Да. Дай! Дай, братан, продължавай, брат ми. Да гърми, да чувам струни, всичко, да чувам бит, давай. Знаеш ли как прави тир? Не, да чу. Ма чак дърма, дай! Да гърми. Даже влак мога да имитирам. Дай! Чакай. Бъде лайката, дай! Нищо ти? Да, как е? Добре, брат. Тука нещо, но взета търси нещо да срещнах, тука но са кефа нещо. Ми така трябва. Левак, чай, искам да ти кажа нещо. Първо, в момента си говоря с един приятел. Мисля, че еса моят жените, защото си говорим с един приятел, се фанаме на баш, че не мога да срещна. Това чекиджийско приложение. Второ, имам един приятел, който е голям педал. Искам да му го кажеш. В момента знам, че гледа и трето, Левак, това е за тебе. Фен ли си? Знаете, че ще ви начи. Истински фен ли си? Ай, как в смисъл? Имаш ли климатик в стаята? Заради тебе имам си бе в палатка, бе. Имаш ли климатик? Удари мой ден шамар, брат, за мен. Чакай, пред тебе. Мале, истински фен, давай, брат ми. Готов ли си? И аз учам. Знаеш? Давай. Айде. Ето го климатика. Много съм. Чакай. Дай, брат ми. Дай пансионер, дай ма климатика му, дай. Айде, наште! Пожил. Здрасти! Става ли да не викаш на микрофона? Я да не говориш така, букукмак! Госпожа, как е дъртата? Я гъна всичко. Здравейте, имаме гости, а? Имаме си Йоско Юсковски Арабаджиев. Слушаме ви, гости. Кажете каквото имате да казвате. Слушаме ви. Даваме Как е ви дъртата? Какво става тука?
Арабаджев! Арабаджев, голям си! Така, предлагам. Така много. Излиза да ми се така много. Това ще запиша. Най-големия! Така че... Тей не му те! Тей не му те! Излиза да си така. Давам много. Дърпема! Какво става, братан? Чакайте, момчета! Репера! И така. Чакам малко да... въртожа, А, Не иска урока да ни го даде. Госпожо, мукваме, само може ли да виждам урока и аз? Нали искате да пишем? Аз не виждам.